Здравейте, мили мислодурковци! Намираме се на западния склон на Гранд Каньона в Аризона, щата Аризона. На Къндамон в Диви карахме 2-3 часа. Тази постройка, която виждаме сега, е построена на индиански резерват и пред нея е прословутия Skywalk. Това е платформа, която се издава напред над каньона и виси на около 2 км над тази бездна. И хората минават и е с прозрачен стъклен под и можеш да гледаш долу в бездната. Просто невероятно изживяване. Невероятно. Зад Skywalk в далечината, зад кадър е Колорадо реката, Колорадо Ривър. И това е част от каньона, която тук може да наблюдаваме. Туристите се наслаждават на възможност да увековечат това свое пребиваване тук. И като цяло това е. Тази местност тук се нарича Eagle Point, понеже ето сега ще фокусираме върху тази част от скалния масив, която е във формата на орел. В средата на обектива може да видите тялото на орела и в страни как е разперил крилата. Това отново е древен индиански резерват. Има туристи от всякъде. Рускоговорящи, немци, индийци. Просто е невероятна гледка. Невероятна гледка.